Щом сме готови всички, първо здравейте, добре дошли за много години на всички. Бъдете живи и здрави, от името на ПФК Берой ви поздравявам. Пред вас ставащ треньор на тима, господин Николай Киров, който ще говори пред вас час преди началото на зимната подготовка. Тя ще стартира в 13.30 на стадион Локомотив. Имаме три новини, които бързам да ви споделя, въпреки че предполагам ще питате. Представихме Йоан Баоренски и Денислав Станчев, които ще бъдат играчи на Берое. След пресконференцията официално ще представим и сръбският бранител Зария Лупарджич. Точно така. Така че това са трите нови плани от днес. Заповядайте директно за останалите си въпроси. Здравейте от мене. Така, първо да си пожелаем една спорна година. Най-вече здраве и късмет на всички. Плановете за подготовка са ясни на отбора. Те мисля, че излезнаха и в официалния сайт, да не се повтаряме. Започваме днеска 22-ма, заедно с вратарите, 23-ма фактически състезатели подготовка с представителния отбор. Така е, Анисе ще се включи след 2 дена в подготовката на отбора. Дал съм така по-голяма почивката, тъй като страдаше от една травма в последните срещи. Една група от доста голяма от млади състезатели започват с нас. Момчета от школата на Берое. И такива, които се умяхме да си върнем. Момчета, които по една или друга причина са излезнали от школата на Берое, в други клубове са отишли. Се обяхме на този етап още 3 състезатели да си върнем, които започват с нас. Така, селекцията не е приключила на представителния отбор. Всичко ще се прави в движение. За колко нови очаквате и има ли още напускащи от сен, вече обявените? И при нас положението е такова, че да привлечем нови състезатели, първо трябва да се разделим, за да може да осигурим бюджет за новите състезатели. Все още сме в процес на преговори с 2 състезатели за разтрогване на договорите. И спрямо от това как върват нещата с тях, зависят и селекционните процеси. Набелязали сме състезатели на позициите, които ни трябват. Просто чакаме развитие по разтрогването. Траорило, извинили ли си тия 2-та? Да, това са 2-та футболисти. На какъв етап разтрогването с тях? Може ли скоро да очакваме новина? Вижте, трябва да питате ръководителите вече на какъв етап. Те водят конкретните преговори, но още от преди нова година се водят тези преговори. Те винаги са неприятни, винаги са трудни. Затова не искам предварително да ви коментирам. Какво предимно българи или предимно чужденци ще търсите или от двете групи? Хубавото е, че се умяхме и намерихме така свободни български състезатели в лицето на Баоренски, в лицето на Денислав Станчев. В лицето на младите момчета, които така се прибират родния им клуб. Но на пазара просто няма български състезатели свободни. Все още не може да си позволим да селектираме така с хора с трансфери. На този етап, за това, че сме се насочили към чуждестранни състезатели. Господин Киров, ако Калоян Кръстев не остане в Берое, ще търсите ли друг нападател, трети като вариант, за да имате до края на сезона, или ще се задоволите с Триболи и с Тунислав Йорданов? Надявам се там нещата да се развият положително. И така в големия си процент съм убеден, че ще се развият положително. Просто разликите, те имат за доуточняване неща между него и клуба му, чиято е собственост. Там не мисля, че са големи нещата за доуточняване. Надявам се да се случат. На тази позиция така връщаме едно младо момче, в което съм имал възможност да наблюдавам в предния му клуб. И според мен и той има доста така добри шансове да се бори за место в първия състав. С Митко Юков, каква е ситуацията? Разделят ли се двете страни? Неговото преостъпване беше до нова година, не го подновяваме. Господин Киров, давате шанс на много млади футболисти. Казахте, че ще има голяма група от юношите, които ще започнат с вас. Фикс идея ли е това да налагате играчи в първия тим от школата или все пак за предпочитане да изберете качеството? Това, че ние проявяваме така желание да развиваме млади състезатели, само може да ги радва тях. Но това не им гарантира абсолютно нищо. В първия отбор така
може да влезне в основния състав състезател, само който е доказал и е показал. Айде, те са още твърди мали да са доказали, повече да са показали необходимите качества. Хубавото е, че последни така десетина матча едно момче се умяхме, така показа нуждите качества и играе абсолютно всеки добой. Надявам се да има поне още един такъв състезател, защото каквото и да си говорим, това е бъдещето на всеки един български клуб. Продължение на въпроса на Иво. Промените, които настъпиха в школата и начало на втория отбор, с вас ли бяха съгласувани или ръководство едно лично взима? Не, не, не. Значи, това са решения на ръководителите. Аз и нямам желанието да се меся вече в, чисто в менеджерски функции в клуба. Моята работа е на старшите ни представителни отбор, затова, че другите решения се взимат от ръководство. Един от традиционните въпроси е за целите на отбора през пролетта, ако може да ги обобщите. Ми, така като гледаме класирането, защото винаги трябва да се съобразяваме с точкови актив, мисля, че най-реалната на този етап е евентуално да се преборим влизане на във втората четворка. Затова, че без да сме коментирали с ръководството, аз лично за мене съм си поставил тази цел. Беше ли ви дадено от ръководството някаква гаранция, че ще има финансово спокойствие тази пролет? Ми, поне аз от когато съм тук, не е имало никакви финансови проблеми. Всички ангажименти, които са поети към състезатели и треньори, са се изпълнявали абсолютно на време. Затова, че нямам никакви притеснения от тази гледна точка. Вие като вратар никой не сте говорили от тези бероя за този пост. Означава ли, че Караджов е така наречен сигурен? Караджов, Иван, Гошев... В момента и едно момче от набор 2006 започват подготовка, но никой няма сигурно място в състава, както на тази позиция, така и на абсолютно всяка една друга. Господин Киров, към момента и от селекционна гледна точка от това, което обяви Бароя и като привлечени футболисти и с тези, които сте се разделили, изглежда сериозен проблем липсата на десен халфбек или десен бек, както искате да така го конкретизирайте. Имате ли футболист с когото водите преговори за тази позиция и може ли там в близките дни да очакваме някакво развитие? Да. Значи, справили сме се на няколко състезатели. Вече започваме така да изпращаме конкретна оферта, но не избързваме, тъй като първо трябва да, както казах, да освободим малко бюджет. Хубавото е, че тук така сме се насочили да не правим предварително нещата, всичко да е насигурно, за да няма грешки. За това, че гледани са такива състезатели, даже сме се насочили като първи вариант, като втори вариант, но трябва да изчакаме така няколко дена, просто да се развият нещата около разтрогването на договорите на двамата състезатели. Не е български пазар футболист на тази позиция? Не. Българин не. Определено българин не. Следим, има отбори определено от това, което следим, които имат повече от необходимия брой състезатели на тази позиция, евентуално ако се освободи, да може да отреагираме, също е един от вариантите. Други въпрос, колеги. Ще бяхме изчерпателни. Благодаря ви и в 1:30, 13:30, спорт на база Беро, тогава ще бъде първата тренировка, до това е тъй кулишите. Благодаря ви. Господин Попер.